Делам се предаването, което гледате в момента, уважаеми зрители. Сега преминаваме на политическа вълна. Ще говорим за предстоящите избори за Европейски парламент на 9 юни. Но това ще направим заедно с господин Станислав Стоянов. Добър вечер, добре дошли, господин Стоянов. Добър вечер, добре заварили. Да кажа на нашите зрители, че вие сте водач на евролистата на политическа партия Възраждане за предстоящите избори. Кое ви мотивира да приемете това предложение? Добър въпрос. Европейският парламент, както и националният на България, са два инструмента, политически инструмента, като всеки от тях предлага своите решения. Амбицията на Възраждане е не само да има силно представителство в българския национален парламент, но и в европейския, за да може да решава проблемите на България. Така че тази задача за нас е изключително отговорна. Вярваме, че ще пратим достойни хора там, които наистина ще са в полза на България. Ние все пак сме така малка парламентарна група в Европейския парламент, но не би ли се струва, че ако българските евродепутати са обединени около няколко идеи, могат да постигнат по-голям успех, а не всеки да защитава своя теза? Би трябвало да могат, тъй като българските депутати са относително малко на брой на фона на всички останали. 17 души. Да, 17. Но пък те участват в различни политически семейства. Така че, ако всеки български евродепутат върши добре своята работа и успее да ангажира своето политическо семейство или намери други партньори, било то и извън политически семейства, защото в Европейския парламент има една част от партиите, които са независими и са към никое семейство на практика. Реално аз вярвам, че тези депутати могат да бъдат полезни. Споменахте семейство. Към кое политическо семейство ще бъдете вие? Оставили сме този въпрос за след изборите. Тогава ще станат ясни много неща. Обикновено винаги около едни европейски избори стават сериозни размествания в Европейският парламент. Има партии, които влизат, други, които не влизат, трети се сменят семействата. Има и такива независими, които предпочитат да останат независими, за да могат да изразяват най-свободно своите виждания. Такава партия, примерно, е партията на Виктор Орбан, която в последния Европейски парламент 5 години беше на практика независими към ничи съвест. Успеете ли вие като народен представител и член на политическа партия Възраждане да направите така, че хората да разберат, че вие ще отстоявате националните ни интереси? Това е нашата приоритетна задача и основен акцент в нашата кампания. Искаме първо да покажем на хората и да променим схващането, че българският евродепутат взема една добра заплата и не върши нищо, защото има такова схващане. Ето това и не без основание бих казал. Това искаме да го променим категорично и вярвам, че успеем. И наистина аз съм оптимист, че групата, която вкараме там, наистина ще е полезна и ще върши работа за България. Така трябва наистина да станат по-единни българските евродепутати. Вие ще работите ли в тази посока? Винаги, когато интересът на България го изисква, ние сме готови да разговаряме с всеки един от нашите народни представители български, но не само с тях. Ние ще търсим подкрепата и на чужди представители, когато българският интерес го изисква. В допълнение само ще кажа, че много от българските проблеми на практика съществуват и за други европейски държави. Така, аз съм да. В постоянен контакт с представители политически от различни страни и наистина откриваме голямо припокриване в тази насока. Вие трябва да предложите различни политики, за да има се пак някаква промяна в работата и на Европейския парламент. Аз вярвам, че Европейският парламент така иначе ще е един различен парламент този път. В Европа духа вятъра на промяната. Има едно осъзнаване сред европейските граждани. Да не стане много силен обаче. Ами ще видим колко е силен, но очаквам да има различен състав. Колко е различен, ще покаже изборите на 9 юни. Все пак тръгвайки към Брюксел, вие имате свои програми, свои приоритети. Какви ще бъдат те? Просто да запознаете нашите зрители, които са и ваши потенциални избиратели. Аз първото го споменах. Искаме да покажем на българските граждани, че евродепутатите могат да вършат работа. Това е първата ни цел. След това искаме дневния ред на България да стане част от дневния ред на Европейския парламент. И България да намира решение на своите проблеми там. Те да бъдат чувани най-малкото. Да. Амбициите ни са още по-големи. Искаме България да бъде не просто консуматор на европейското законодателство и да следва регламенти, директиви или решения, които са приети в Брюксел и които обикновено, когато стигнат до нашите комисии в парламента на Република България, и много често има
решения, които ни трябва да изпълняваме, които са непопулярни. И тогава чуваме следния отговор. Брюксел вече го реши. Няма какво да направим. Трябва да го приемем, защото Брюксел го е решил. Искаме на тази политика да се сложи край. Проблемите на България трябва да намират решение и да имат чуваемост в Европейския парламент. Отделно нещо много важно. Самият Европейски съюз в момента страда от много проблеми, на които не може да намери решение. Не търси решение, дори бих казал, а и сам генерира много проблеми, което е изключително притеснително. Европейският съюз в момента на практика не може да намери решение на нито един от големите проблеми, с които се сблъсква Европа. Това са войната в Украина, нелегалната миграция, икономическата рецесия, която става все по-осезаема. Не знаем какви са позициите ви тук в България. Надявам се, ще ги отстоявате и в Европарламент. Не се съмнявайте в това, да. Да. И... Зелена сделка, проблем на еврозона. Това са наистина изключително сбъркани политики. Ще се постараете ли да обясните на вашите колеги в Европарламента, защо вашата партия устоява позицията, че все още е рано за въвеждането на еврото в България? Разбира се, ние сме го коментирали вече и може би ще е новина за зрителите, но дори силните европейски икономики, представители на тях, в разговори, икономически съветници, аз съм разговарял с икономически съветници на различни депутати от Бундестага, евродепутати от Германия, примерно. Те също не са доволни от еврозоната. И изтъкват различни аргументи. Като един от тях, примерно, е, че това води до някаква ленивост на германската икономика. Но те казват, за вас ще е още по-лошо. На практика еврозоната се опитва да обедини държави на различно икономическо ниво под една обща валута. Това е изключителен проблем и това няма как да се случи да работи за всички. И за добре развитата икономика, и за слабо развитата икономика. По-правилното беше, ако еврозоната толкова много желая да присъедини България в редиците си, да ни се съдейства, да ни се помогне, да ускорим нашето икономическо развитие, за да може да бъдем наистина адекватен член един ден, евентуално. Трябва обаче да има по-сериозни кампании, национални кампании, за да се разясни на избирателите към какво се стремите, защото това е така едно мнение, което аз съм си изградил в себе си. Ние толкова години сме само член, страна член. И като че ли нищо не сме направили за себе си там. Ето това е големия проблем, че сме просто един член, страна член, както казвате, а нашите проблеми остават нерешени. България към настоящия момент е държавата с най-сериозната демографска криза. Знаем печално известните факти, че намаляваме с около 100 000 на година. Все още сме най-бедната държава, членка на Европейския съюз. Имаме сериозни проблеми. Икономически. На тези проблеми трябва да се намери някакво решение. И затова ние искаме да предоговорим определени условия от членството на България. Много неща могат да се променят. То зависи от вас, но... Това зависи не само от нас. Ние ще повдигаме въпроса. Ще направим каквото може в Европейският парламент. Ще работим здраво за това. Но без съдействието на националното правителство, това предоговаряне няма как да се случи. Ама аз ще ви помоля и за нещо друго. Позволявам се от името на избирателите. Ние да знаем какво правите. Всеки месец или на определен период от време да има отчет на депутата за това, което е свършил. В какви това дискусии е участвал, какво е казал, какво е било неговото... Напълно споделям. Виждане по въпроса, защото по този начин и самия депутат, на мен това ми се струва, че той ще бъде много по-сериозен на мястото си. Защото за някои от депутатите вие знаете, че ние знаехме, че са там. Напълно подкрепям това ваше предложение. Вие знаете, че в нашите редици е Петър Волгин, един журналист, известен, с когото аз вярвам, че пък ще успеем да реализираме и тази идея и да даваме едни добри регулярни осведомление, какво сме свършили, какво сме се опитали да свършим, къде сме успели, къде не сме успели. Важно ли да изработите общи позиции по конкретни въпроси, които ще бъдат обсъждани? Все пак 17 души не е голяма цифра, но в края на краища, когато човек говори и се чува гласа му... Аз държа да кажа, че всъщност много от нашите проблеми са и общо европейски. И аз от сега знам, че имаме съмишленици в различни държави, които са на нашите позиции по много въпроси. Да. Така че нашето влияние въобще не се ограничава до 17-те български депутата. Аз вярвам, че ще намерим подкрепа от различни партии, от различни държави. На практика ние сме в контакт и с двете, така да ги нарека, десни формации в Европейския парламент и с независими формации. Тоест партии, които са членки на двете
десни партии в Европейския парламент и независими. Както се казва, важно е да започне да се чува гласът на България. Независимо от позицията. Това е много важно. Да. И това ще го, за това ще работим. И вярвайте ми, Възраждане ще направи така, че гласът на България да се чува. Той вече започва да се чува. Много критики, и много хора знаят за Възраждане и не чакат така, тръпнат в очакване, включително Урсула фон дер Лайен, която също няма търпение вече да се срещне с нас. А какво ще й кажете? Ще й го кажем на живо. Добре. Вие надявате ли се, имате ли вяра в това, което се говори? Ще работите ли за това Европейския съюз да започне да се променя, защото се чуват все повече гласове? Европейският съюз върви по един път, който не е добър. Върви към федерация. Да. Дебат за федерация не се е случвал. Никога не е било обсъждане дали искаме да живеем в федерация. Той тръгна като един формат. В момента някак си тихомълком вече е приел формата Съединени Европейски щати. Това е. Кога се случи този дебат, кога решихме, че ще вървим натам, никой не разбра. Но проблемите, аз пак казвам, на Европейския съюз са много, той не може да даде решение на нито един от сериозните проблеми. Конфликта в Украина, това е срамно за Европа, вече втора година, даже повече, на нашия континент се случва конфликт и ролята на Европейския съюз се свежда единствено до това да налага санкции на едната страна и да дава оръжие и муниции на другата. Дипломацията не е въобще използвана като инструмент. Провежда се политика на отворените врати. Европа се наводнява от нелегални мигранти. И това е съзнателно. Никой не може да ми убеди, че Европейския съюз не може да противодейства на тази мигрантска вълна, която продължава миналата вече повече от 10 години. Година евродепутати, доколкото се спомням, от Германия и Франция внесоха документи за промяна на работата на Европейския съюз и промени в основните документи. Има такива информации, които се случват. Това противоречи, между другото, много сериозно с мнението, което битува у нас, че нищо не може да се предоговаря, нищо не може да се променя. Не, такива. Но когато желание, гражданите искат такива Европа. Промени, би трябвало да може. Да. Гласът на гражданите трябва да бъде чут. Европейския съюз трябва да бъде спряна тази практика, да бъде управляван от едни лобисти, от една бюрокрация, която е безотчетна пред никого и не избирана от никого. Те се вярват, че наистина управляват и го правят. На практика е така. Целият континент, а на практика те са неизбирани от никого. Да. Има голям разлом между гражданите на Европа и между управляващият елит в Брюксел. И този разлом трябва да бъде залечен. Един от проблемите, с който ще се сблъскате и не знам каква ще бъде вашата позиция, е за преминаването към гласуването с квалифицирано мнозинство. Нашата позиция е против. Много трябва да се внимава с това. Ние сме твърдо против това. Да, защото това ние сме малка държава и... Това би позволило на практика да се вземат решения, които са в ущърб на България. И България няма да може да противодейства. Така че ние сме против отнемането на суверенитета от националните държави. Той трябва да бъде запазен. Идеята първоначалната на Европейския съюз е да бъде икономически и културен съюз на равноправни държави, а не да бъде пренебрегвано мнението на определени държави. Имаше преди време една идея Европа на различни скорости. И също сме твърдо против и тук. Европа на различни скорости, това не работи. Ние сме твърдо против, за нас не работи това. Как върви диалога с гражданите, когато се срещате с тях? Какви задачи ви поставят за извършване в Европарламента? Едно от нещата, вие го споменахте, което е много характерно. Наистина хората искат да най-сетне да видят една партия, която наистина поставя проблемите на България, която, и на хората, която не е конформистка, един вид да се съгласява с всичко, което им се каже от Брюксел. Иска да видят, че нашият интерес се отстоява. И аз това казвам на хората и им гарантирам, колкото зависи от мен, че ние ще следваме тази политика. Аз съм сигурен, че и колегите абсолютно имаме пълно припокриване по този въпрос. Защото все пак евроизборите са малко извън личността на човека. Те са общо национални, общо европейски. Да. Точно така е, но ние сме съмишленици и имаме единомислие по този въпрос. И си мисля, че не трябва да се разсейвате, когато отидете там с политически риторики, както става обикновено. Важно да се изработват документи. Ние ще бъдем конструктивни и ще търсим решения, защото Европейския съюз не предлага решения в момента. Аз наистина не се сещам за нито един сериозен проблем, който е намерил решение. Ние ще търсим решение, ще бъдем конструктивни, като най-важната ни приоритетна задача е да се
намери мирно решение, формула за мир на конфликта в Украина. Защото втора година хората продължават да загиват. Ситуацията на фронта, между другото, се промени. В началото имаше някакви наченки на преговори, които много бързо пропаднаха, но това беше отдавна. В момента ситуацията е много по-различна и е престъпление, че въобще не се говори дори, не се споменава дипломатическа инициатива и мирни преговори. Аз това не мога така да си го обясня. Това е срам за Европейския съюз и за Европа. Много е важно, ние говорим за промени на Европейския съюз, а ние дали се променяме като хора, като избиратели? Защото това е много важно. Като избиратели дали се променяме, ще разберем съвсем скоро. Да. И те са особено важни, защото все пак ние изпращаме веднъж на 4 години. На 5. На 5, да, така беше, да. Аз вярвам, че българският избирател следи нещата, вижда какво се случва в политическия живот, колкото и да е... Там се изкарва цял мандат, човек. По принцип, някои хора отиват само и заради това. Искаме да разбием това разбиране, че някои хора отиват там, за да бъдат едни екскурзианти или политически пенсионери, защото има такива. Действително има такива. Те успеете ли да направите така, че ние да повярваме в европейската идея? В момента европейската идея... Много хора са скептични. В момента Европейският съюз е враг на идеята за силна Европа. Той опорочава европейската идея. И на практика Европа е застрашена като цивилизация, като континент. Европейската цивилизация е такава, каквато я познаем от последните десетилетия и векове. На практика една люлка на съвременния свят е под заплаха в момента. Защо? Защото Европейският съюз не може да намери решение на нито един от сериозните проблеми на европейския континент. На първо място това е миграцията, нелегалната миграция, която на практика подкопава основите, темелите на европейската цивилизация. Какви задачи ви поставят избирателите? Вие се срещате с тях? Основното, което поставят избирателите, е българският интерес да намира своето място в дневния ред на Европейския съюз. Това е наистина нещо, което е изключително важно за хората. Аз го осъзнавам и това го обещавам. За това се борим. Ние също искаме да вкараме дневния ред на България в Европейския съюз, българската дума да се чува и България, както казах, не просто да консумира и да следва едни решения, регламенти, директиви и така нататък, да консумира европейското законодателство, а да го оформя, да участва още по-активно. Защото това в момента не се случва и не се вижда и от българските граждани. Има много примери, които го потвърждават. Ще спомена само най-явния в последните месеци. Това е горещия картоф, българската енергетика и тецовете. Но, дали... Но това е само един от многото. Да, няма да ви е лесно да станете предпочитан партньор в Европейския съюз. Трябва много работа. Вижте, ние вече сме предпочитан партньор за някои хора. Аз говоря за така повече, по-глобално. Има партии, които следят с интерес развитието на Възраждане. Дори се вдъхновяват от нас. И така... си пожелават наистина една промяна за добро в Европейския съюз да тръгне от Източна Европа. Това са ми го казвали в прав текст западноевропейски и централноевропейски политици. Много ви благодаря. Искам да ви пожелая от сърце успех. Благодаря ви. Ще се радваме да ни гостувате и когато си идвате от Брюксел. С най-голямо удоволствие. Благодаря ви. Това беше Станислав Стоянов, водач на листата на Политическа партия Възраждане за евроизборите. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Вие организирате едно изключително важно събитие от 18 часа в Сатиричния театър. Само да спомена... 180 години от зараждането на българския периодичен печат и 130 години от създаването на Съюза на журналистите в Република България или, както вие казвате, организираното журналистическо движение. Годишните са много важни за българската журналистика и за България, за българската култура. Първата годишнина, както вие казахте, е 180 години от зараждането на периодичния печат в България. Всички знаем за списание Любословие, Константин Фотинов, който го издава тогава в Смирна. Тогава България е все още в пределите на Османската империя. Художествената литература, която книги, които пише и ще излезна живот и здраве други, да бъдат представени с един такъв псевдоним.
Що се отнася до научната литература? Не, самия произход на псевдонима, това ми е интересно. Има страшно много информация по отношение на първото име, Ашока. Всъщност това е един, ако само за него говорим, един древен владетел на моголите, но буквално от индийски или санскрит, ако ме не лъжа паметта, буквално значи докоснат от слънцето. Що се отнася до цялото Ашока и Лалай, то е малко по-сложно за обяснение и мисля, че няма да е толкова интересно на зрителите. Трябва ли да правим молебени? И ако трябва да ги правим всеки ден, защото виждате какви са, каква е ситуацията с кадрите. Защото молебена беше за медицинските сестри. Трябва да отдадем значимото на молебена. Въпросът е, че ако сме докарали нещата до там, че единствено да разчитаме на молебените да решат кадровите проблеми в здравната система, нещата са наистина много тревожни. Аз отдавна в подобни предавания бия тревога, че ни делят няколко години от кадрова катастрофа в здравеопазването. Сестрите отдавна започна тази криза при тях, но при лекарите нещата не са по-добре. Защото виждаме статистиката каква е. Ние много скоро ще останем без общо практикуващи лекари. Там възрастовата структура е изключително неблагоприятна. Същата история и в редица други профили. Сега, защо президента избра да не налага според мен? Да. На първо място много е непопулярна темата. Ако, кажем, президента се застъпи за хазарта в медиите, ще изглежда, че той защитава така доста сериозното разпространение на хазарт. От друга страна, начина по който закона беше приет е доста спорен. И, ще прочета на зрителите. И този, който би желал да го оспори, може да го направи.